Казвам Иветова Иванова. Hi, I'm Isadora. I'm from Serbia. Здраво, јас сум Симона Митовска. Здраво, јас сум Искра Николовска од Македонија, Скопје. I feel awesome. This is like my dream come true. I wanted to travel around the world dancing, and I meet new cultures, new people, new friends. 3, 4. Plie, passe, plie, ball, do that, profile, stand up, boom. Teresa is beautiful. I love her style of work. She knows how to explain stuff. She's perfect. I didn't believe that someone can be perfect, but I now see. При Тереза е супер интересно, от нея научих страшно много за техниката си, за това, за себеусещането си като тяло. Бих казала, че тя ми даде много, което мога да използвам във всякаква танцова техника. Кристиан е много спокоен човек, по принцип много е приятно и удовлетворяващо да си в неговите часове. Кристиан ми се свиѓа неговиот стил и начинот на кој ни го предава, ни го презентира и начинот на кој не прифаќа нас, такви какви што сме. Работилница, любим преподавател е Андрея Бър. Тя е много интересен човек по принцип, тъй като работи в LA. Нивото на преподаване вече е нещо съвсем различно от това, което е тук в България. Преподава по един доста забавен начин, което също е много важно, защото няма да сме тренировка, да. Тренировка, супер, да, готов съм. Тъй, че общо взето нивото е доста високо, много, наистина. Петър Илиев ме кара да се чувствам много жизнена. Неговите танци са много бързи, много жизнени също, какъвто е и той. Никога не спираш да танцуваш, нямаш място за почивка. Всичко е много бързо, много експанзивно. Забавно е в неговите часове, също и приятно е в часовете на всички преподаватели. Петър Илиев, много духови човек, има един в него пламък, който просто гори и не спира и не може да го спре нищо просто. Като преподава е забавно е, меко казано, и часовете са му страхотни, това, което преподава също, наистина. Аз съм за първа година в танцова работилница и честно казано много ми харесва и смятам да дойда и другата година. Ке влезам в сала за пръв път, за разлика от там откъде што доаѓам, за пръв път не се прашувам зашто сум овде, едноставно знам дека го правам тоа што стварно го сакам. Тук ми харесва ужасно много и мисля, че ще идвам години наред тук. Просто защото това е един голям шанс, голяма възможност, научават се доста нови неща и препоръчвам на всички, които танцуват и искат да научат нещо ново, да дойдат тук, защото според мен няма друго място, откъдето може да се научи нещо такова в България. Stvarno mi se svidela tancova работилница i voljela bi da dođem opet. Naučila sam svašta novo i pozdrav za Srbiju! Super! I would love to come back here.